Те са тези, които много хора може би отдавна са забравили. Те са онези, които винаги ще бъдат търсени, но ще бъдат ли намерени? Те са тези, които оставиха само сенките след себе си и спомена за съществуването си. Докато съм жива, поне няма да спра да го търся. Ходени по мъките 12 години. Уморих се да търся детето си. Никакъв резултат 12 години. Това е една история по истински случай. История за надеждата, обичта, безсилието, вярата и силата. Една история за борбата и страха от неизвестността. Болката, която може да се побере в човешката душа, е безгранична. Но може ли да се живее с нея? Стотици български семейства не спират ден след ден да търсят децата си. През последните 20 години броят на безследно изчезналите хора в България не може да се проследи с пълна точност, защото постоянно има обявяване и установяване на такива лица. Към момента пълнолетните безследно изчезнали са 900, а 64 са децата. Тези случаи така и не са разкрити, а някои са се превърнали вече в част от студените досиета. Само за 7 месеца през 1998 година в Добрич изчезват 6 младежи. Всички са приблизително на една възраст, между 24 и 28 години. Какво е станало с тях и защо от тогава следите им се губят и до ден днешен не се знае. Румяна изчезна на 30 април 1998 година, когато имаше бум на много убити и много изчезнали от Добрички район. Значи ние имаме магазин, имах тогава 3 обекта. Последно там се разделихме с нея магазина, който беше на хранителни стоки. Донеси стоката, подредихме, тя отиде да чете и до ден днешен това е. Това беше между 2,5-3, като се разделихме и повече. Нищо. До този момент абсолютно нищо. Тя трябваше да бъде в магазина, ние отиваме да работим. И тя викам, тя с нощи, пак е чела до късно. И като отидах в къщи, аз слагам моя ключ, то отключено, то просто отключено, няма какво да превъртя наново. И отидахме до паркинга да видим, защото тя вечерта се е прибрала с буса, водили да се и се прибира от паркинга до вкъщи 300-400 метра и тя изчезва. Това е. Такава е съдбата и на Петър Петров от Добрич. Преди 12 години, 98 на 1 август, излязла той караше такси, излязла на работа вечерта и сега точния час не знам, но към 9:30-10 са го повикали вечерта, да. И тук зад младежкия дом, точно където е в града, там е било повикването. И оттам той казва, че тръгва за Албена с клиенти и не е стигнал до Албена. Първото село, което е до града, в Бранище, там му се намира колата. Значи събота вечерта, в неделя, в понеделник сутринта бяхме уведомени, че той е изчезнал. Момиче се е обадило, го е повикало и то точно него. Не е случайно такси, точно него са го повикали. Тогава казва диспетчерката, че няколко пъти е повторил, че заминава за Албена и тя им казала, добре, да, разбрах, чух. Може би по някакъв начин искал да предупреди, че тия хора ги познава, за нещо, но не знам дали са били познати. Нито някакви обаждания сме получавали, нито откуп са искали, нито заплашителни писма. Абсолютно нищо. Оттам нататък вече той е без следа. Същата мистериозна история имат Силвия от Варна и Димитър, който също е родом от Добрич. На 12 април 1998 година съпруга й отива на работа и вечерта някой се обажда, тя слиза и се качва на някаква кола. Има свидетелка, която казва, че вижда да излиза от входа и я вижда да се качва в тъмна кола и казва, човека е като съпруга и колата е като на съпруга й, но той е нощна смяна е бил. Няма как да е той, И пак 100% не мога да кажа какво е. Тогава зет ми се е обадил в полиция, ние отидахме там с сестра ми и първите думи на началника на полицията бяха, ако не е Георги, съпруга й, да я убил, Силвия ще е жива. Денят, в който изчезна, той беше цял ден на работа. Работеше в ресторант. От сутринта от 11 часа до 11 вечерта. Не се прибра, за което много се учудих, тъй като нямало такъв случай, в който да не се прибере. Отидахме в полицията вечерта в 11 часа, мисля, че беше вече, след като вече видяхме, че навсякъде ударяхме на камък, но там ни казаха да дойдем сутринта при кварталния.
И на другия ден вече неофициално започнали да работят, защото трябва да минат 72 часа, тъй като са пълнолетни. Всички са и така безследно изчезнали. Отишъл до магазин, не се е върнал. Слязла от колата, повече не се е прибрала. Както и брат ми. Извикали са го за курс и той не се прибра. На 12 май тази година изчезва и още едно момче. Този път действието се развива в София в делничен ден. 23-годишният Петър Димитров отива на интервю за виза за студентска бригада в Американското посолство. И от тогава никой повече не го вижда. Малко след 2:30 са отишли на уреченото място и са го чакали до 5 часа. Влиза и край. Аз отидох в посолството и поисках да видя камера точно за снимането на излизане. Къде е тръгнал, дали се е събрал с някакъв човек. Тръгва от някаква врата, от тая врата прави 3-4 крачки. Значи записа беше продължение на около 3 секунди. Казаха, ето виждате, се нави излиза от посолството. Аз не видях да излиза. Датата беше 12 май, нали? Часовника показваше 1 часа, 42 минути и 57 секунди. Като ми показаха този запис, ми казаха, че този часовник показва 1 часа и 42 минути, но действително е 2 часа и 43 минути. Официалната версия за влизане и за излизане на сина ми дадено от посолството, нали? Е 1 часа и 43 минути влизане и 2 часа и 55 минути излизане. Колкото повече време от изчезването на човек минава, толкова по-трудно става за полицията да ги открие. Това се оказва една от най-трудните задачи. Защото при изчезналите лица, може би това като предварително споменах, е най-трудна работата, защото нямаме абсолютно нищо, освен в много случаи само едни твърдения, които даже и са непроверени. Трудностите на разследването са в това, че по принцип за безследно изчезналите не може да се установи точно мотивацията за тяхното изчезване, докато те не бъдат намерени. Безследно изчезналите се увеличават, когато има икономическа криза или когато има военни конфликти. В едни случаи има безследно изчезнали с основание и с различни, пак казвам, различни причини, а в други случаи това си е чиста инсценировка. Рано да напусне семейството си, защото имаме и доста такива случаи, които явно са заявявали, че не желаят повече да живеят с близките си, че предпочитат даже в някои случаи да сложат край на живота си, да не затрудняват даже и с, да кажем, погребението си. В България безследно изчезналите хора се издирват 20 години. След това обаче не се затваря напълно досието им. Така, ако има информация за издирваното лице и то е видяно някъде, полицията отново може да реагира. В случаите на безследно изчезналите хора, близките в трагедията и безсилието си прибягват до всякакви варианти. Едни търсят частни детективи, други дори се допитват до врачки. Но все пак полицията е основният фактор в разкриването и намирането на издирвано лице. Според близките на изчезналите обаче, точно тя е органът, който най-малко им е съдействал. Тогава, преди 12 години, ако бяха си, не знам, не че сериозно не са гледали на нещата, но ако тогава нещо беше се направило, може би щяха да имат някаква следа, по която да тръгнат. Не са тия 12 години тук да дъвчеме едно и също се обещава, идва един, идва втори, идва трети, това ще направим, така ще направим. На нас никой не ни е давал информация. Какво и как се работи по случаите? Не, от проведенето до сега действие на полицията не мога да твърдим, че в случаите има нещо общо. До сега нямаме данните са замесени в такова канал, примерно за трафик на хора, на органи. Нямаме такава. Първите часове са пропуснати за мен, нали? В моя случай, предполагам и в другите. Не е работено качествено, никаква ефективност. Просто е изтърван край като начало още. Нито 1% няма разкриваемост до този момент. И се надявахме се да се намери, да се покаже, че наистина действа полицията, че има хора, които работят тази държава. Но, както разбирате и както се вижда, май никой не е действал нищо. Както от начало, така и сега. Според нас не се действа ефективно. Много неща са направени, но де-факто крайният резултат е негативен. И хората си с правото да искат да положим още усилия, за да
стигнем до някакъв резултат. Изгубено е всичко. В смисъл, че тогава е трябвало нещо да се направи, ние сега, след 12 години. Добре, тук не виждам какво може да има. Както ние в главната дирекция, така и колегите в съответните областни дирекции на МВР полагат усилия за установяването на такива случаи на безследно изчезване. Тези години, когато са останали тези случаи на безследно изчезване, ще има и други случаи, които са установени в същия регион. Вече полицията вече не си я вършила работа. Заради многото случаи на изчезнали хора в Добричкия регион няма министър на вътрешните работи, който да не е ходил в града през последните 12 години. От общо 52 случая на издирвани хора в този район, 36 са разкрити. 17 обаче продължават да се разследват. Някои от тях са с фатален край, а други са открити живи. Статистиката сочи, че у нас броят на издирваните лица е между 25 и 31 хиляди годишно. В това число влизат както изчезнали, така и свързани с криминални случаи. Сериозен проблем се оказва така познатия синдром при голяма част от населението у нас. Да замълчи, когато е най-важно да говори. Понякога точно един сигнал на очевидец или свидетел при такъв случай може да преобърне съдбата на един човек, а след това и на всичките му близки. Колкото по-бързо полицията е уведомена за изчезването на лицето, толкова по-добре. Полицията сама по себе си не може нищо да направи без помощта на обществото и на гражданите. Примерно, изчезна едно лице, вие знаете нещо за него и не го споделите, а точно това е камъчето, което ще помогне да наредим пъзъл. Все пак шанс да бъде открит човек дори след 12 години има, въпреки че част от следите са отдавна изчезнали. Служителите на полицията, тясно свързани с издирването на хора, споделят, че има случаи, в които намират хора дори след 15 години. Има и такива, които умишлено сменят самоличността си. Има живи намирани след толкова дълго време, но повечето са случаите с нещастен край. Има и лица, които подменят самоличността си, близките ги обявяват за такива, когато са длъжници. Имаше такъв случай в Пловдив, когато лицето инсценира удавяне, разлепи некролозите, присъства си сам на погребението и последствие след една година го намериха при любовницата му в Асеновград. При някои случаи на безследно изчезнали хора е искан откуп. Други са имали пари в наличност. А при някои няма нищо, което би могло да помогне на полицията за по-лесното разкриване на случая. Знаеш как да живееш в невидение, какво да кажеш на сина си, толкова той стана 12 години. Казах му, че не го знаем къде е. Той като малък още се надяваше, че татко му отишъл някъде, че се върне с количка, с нещо. И така, за някой е минало 1 месец, за други година или 2, а за трети 12 години повече. Но когато най-близкият ти човек го няма, дните, месеците и годините нямат значение. За роднините на безследно изчезналите единственото нещо, което е важно, е един ден да получат отговор къде са близките им. Ходени по мъките 12 години. Уморих се да търся детето си. 12 години спа на това канапенце и чакам някой да звънне на вратата. Вече съм загубила надеждите. Това неизвестие убива. Като се остана самичка, плача се, няма го. Не знаеш в една църква как да запалиш свеж, къде да я сложиш, дали долу при умрелите или при живите. Не знаеш просто къде гледаш църквата, как да се обърнеш към Господа. Тия години, които минават тук при нас, просто е някаква болка. Докато съм жива, поне няма да спря да го търся.